Мой гост е Делян Добрев, с когото ще говорим за изборите в България, за бизнеса, за сета, за капиталовия пазар, за рекламата на хазарта, Крим и изобщо за коалиционните споразумения и вашия избор. Първо обаче искам да повторя, че днес сутринта в Холандия най-големия бизнес вестник публикува призив на 5 големи мултинационални холандски концерна, между които Shell, Deleuze и Philips. Те се обявяват срещу популизма и искат далечен хоризонт на решенията. По стечение на обстоятелствата, вие имахте днес срещи с представителните бизнес организации. Така какво ви каза българския бизнес? Холандския бизнес е притеснен популизма. Популизма наистина е най-голямата заплаха, поне в последните няколко години. Прави са холандските компании. Това се оценява и от бизнеса, които заявиха, че са направили калкулациите по нашата предизборна програма и техните числа съвпадат с нашите, което нас много ни радва. Аз се надявам обаче българина да прояви разум и да не се плъзне по плоскостта на популизма, без значение какво правят останалите държави в Европейския съюз, защото ние в последните почти 30 вече години достатъчно пъти сме били лъгани и по принцип сме се научили да бъдем недоверчиви. Защото си спомняме, първия път, когато ни обещаваха чудеса, имахме купони. С купони си купувахме храна, 2 часа имаше ток, 3 часа нямаше. Втория път фалираха банките, третия път се натъкнахме на един енергиен шлем, четвъртия път ни спряха еврофондовете и фалира още една банка, така че ние достатъчно пъти сме слушали голи обещания и се надявам хората наистина да проявят разум, да преценят сами за себе си кой ги лъже и кой им предлага наистина нещо, което може да постигне. Ние се гордеем с това, че никога не сме обещавали нещо, което не можем да постигнем. Стана ли въпросът, господин Добрев, на тази среща с бизнес организациите? Дали те са направили сметки за другите предизборни програми? Защото казах, има фонд на БСП за инвестиции 500 милиона, АБВ вдигна мизата на 1 милиард. Ако нашите сметки са вярни, това автоматично изключва сметките на всички останали. Съвсем сериозно, защото ако брутният вътрешен продукт е 120 милиарда, както го изчисляваме и ние, и работодателските организации, ако средната заплата е 1500 лева и минималната заплата може да бъде около 600 лева, то тогава всички други калкулации, всички други цифри са грешни. Обаче БСП казват, че е свита сумата на брутния вътрешен продукт и затова те имат възможност. А и Красимир Янков каза, ние каквото и да правим, ще влезем в маастрихтските критерии за бюджетен дефицит до 3%. Те обещават всичко. Взаимоизключващи се неща. Тяхната основна цел е да се докопат до властта. И с цел да се докопат до властта, обещават на всички всичко. Не на някои по-малко, на всички по-малко, на някои много, обещават на всички вие всичко. Вие не го ли правите? Какво непопулярно, примерно, обещавате? В смисъл, нещо, което да... Ето, веднага ви давам пример. Хазарта, това, че България се превърна в гробището на старите коли на Европа. Това не са някакви... Дайте поред. Аз мислях по-нататък, но да ви питам. Това не са теми, които по някакъв начин ще променят начина на живот на хората. Поне не съществени, поне не в дългосрочен план. Българите постоянно търкат, пият кафе и търкат какво беше на националната... Хазарта е проблем, за който има законов текст, който го забранява. Обаче... Проблема обаче е явно, че СЕМ не контролира спазването на закона. Защото доколкото аз знам, има забрана в закона да се излъчва реклама на хазарт по телевизията. Това наистина е проблем, но не е основният проблем на хората. Основният проблем на хората е недостатъчно високия икономически растеж и недостатъчно високите доходи. И ние трябва да се концентрираме точно върху това, да направим така, че икономиката ни да расте по-бързо. И имаме конкретни предложения, с които направим така, че икономиката расте по-бързо и да постигнем тези високи
тази висока средна работна заплата, минимална заплата и този 120 милиарда брутен вътрешен продукт. Обаче пак поради същата причина, да. За автомобилите да, ми отговорих. Точно това искам да ви питам, защото и Мартин Димитров от Нова република казва, не, дума не става, не можем да ограничаваме вноса на стари автомобили, което стана и в Македония, която не е член на Европейския съюз, и в Румъния. А какво това, да дишаме ние това, в София? Това, че ще ограничим вноса, не означава, че автомобилният парк ще стане по-нов. Защото ако ограничим вноса, тогава пък хората ще карат още по-старите си автомобили, понеже няма да има по-нов решение. Няма да има по-нов на старо, така да се каже. Някои държави в Европейския съюз, Норвегия, Германия, Холандия и други държави, предполагам, че има, ще изпусна някои, имат планове за преминаване към електроавтомобили в следващите 2, 3, 5, 10 или 15 години. Това е много хипотетично, разбира се. Вместо да се наказват хората с стари автомобили, било то с ограничения за внос или с по-високи данъци, по-скоро трябва да направим така, че на първо място да има стимули за новите автомобили, включително хибриди, електроавтомобили и така нататък. И дори някои от тези мерки сме ги въвели. Те имат право да паркират безплатно в сини зони, имат право да се движат в бус ленти и така нататък. Обаче може да промените данъчното законодателство, за да бъде наказан стария автомобил. Могат да се дадат, не трябва да се прави това. Могат да се дадат допълнителни стимули за закупуването на нови автомобили. Но не трябва да се наказват хората с стари автомобили. Едновременно с това трябва да се вдигнат доходите на хората чрез икономически растеж, което ще им позволи те самите да могат да си позволят нов автомобил и стари автомобил да го върнат в гробища за автомобили. Връщаме се там, където ви прекъснах на срещата ви днес с бизнес организациите. Какво ви казаха те? Защото ви имате много амбициозна програма, нали, да вдигнете доходите, защото вдигате брутния вътрешен продукт. От какво недоволстват от това? Защото в крайна сметка ви излизате от властта. Не недоволстват, точно обратното. Те подкрепиха всичко в нашата програма. Включително плановете ни в енергетиката, включително идеите ни за икономиката. Единствените неща, които може би сме пропуснали, то не че сме пропуснали, ами в една програма не може да напишеш всички детайли, е това, че те към момента страдат от... Трябват от липса на добре квалифицирана работна ръка. И това, което искат, но все пак то е детайл, е освен образованието и нашите планове да увеличим заплатите на учителите двойно, да направим по-добра връзка между дуалното образование, т.е. между бизнеса и между училищата или висшите училища. Освен това, което правим в образованието, да направим по-облегчена процедурата за наемане на специалисти или на работници от чужбина. Ние направихме първата крачка. Да, направихме първата крачка миналата година, вероятно си спомняте, когато имаше предложение за така наречена бърза писта, ако без значение всъщност в коя сфера, бизнеса не може да си намери подготвени кадри, може да вземе хора от чужбина, стига да плаща, предложението на Министерски съвет беше три пъти средната работна заплата, т.е. около 2500-600 лева, в Народното събрание го намалихме на два пъти, което на сегашната средна работна заплата, 1000 лева към декември тази година, прави 2000 лева. Претенцията на бизнеса съвсем основателна, бе, че дори този прак е висок, защото в Европейския съюз по европейските регламенти и директиви прага е 1,5 и включително в момента се обсъжда 1,4. Тоест този прак трябва да е занижен допълнително, за да облегчим допълнително наемането на чужденци. Не предвиждате ли намаляване на данъците, защото БСП казва, ще ги повишим, макар и че не признават открито, че ще премахнат плоския данък, но пък Христо Иванов снощи на вашето място каза, че предвиждат ДДС да стане 18%, защото е видно, че в бюджета има излишък. И те казват, ние ще върнем парите на хората. А те направили ли са калкулация колко пари ще се загубят от тези 2% ДДС? Защото ДДС-то е един от основните източници на приходи в бюджета. Ние предвиждаме запазване на данъчно-осигурителната тежест и това само по себе си е успех. А по отношение на колегите от БСП, които ще ли да облагат доходите над 10 000 лева на месец двойно, това е абсолютен популизъм. Това се прави с цел да се харесат на техните избиратели. В България, по официални данни, има около... Излъжам, мисля, че бяха 7 000 човека, които вземат над 10 000 лева на месец. Тези хора са менеджери на високи позиции. Те имат достатъчно законни начини, по които да не го платят този данък.
или менеджер на компанията ще бъде юридическо лице, което по закон плаща корпоративен данък 10%, или те ще увеличат вноските си от доброволното пенсионно осигуряване, където и пак ще скрият парите. И пак ще си намалят доходите до под 10 000 лева. Тоест, тая мярка, те са разчели на 100 милиона лева да им донесе допълнителен приход, тя ще им донесе 0 лева. Какво ще кажете на всъщност национални предатели ли сте по повод сета? Не, ние ще имаме разговор по-късно от Ванкувър, но... Точно обратното. Ние сме хора, които мислим за българския бизнес. 286 компании има, които в момента изнасят стоки за Канада. Тези 286 компании в момента плащат вносни мита. Ако и то към момента са 286 компании, след подписването на споразумението и отпадането на бариерите, всички български компании ще могат да изнасят за този огромен и платежоспособен пазар, без да бъдат натоварвани с допълнителни бариери. Това е някакси толкова абсурдно и отново се прави с предизборна цел, с много силни думи, защото явно тия силни думи помпат рейтинга на партиите. Трамп е най-големия приятел на левицата. Единственото, което БСП ги интересува, е да се докопат до властта. Нищо друго. И с цел да се докопат до властта, те предизборно ще кажат всичко, без ограничения. Включително това, че това споразумение е вредно за българската икономика. Истината е точно обратната, защото ние сме държава, която не може да бъде заплашена от внос на стоки от Канада, тъй като там всичко или почти всичко е по-скъпо. Обаче, и обратно. Корнелия Нинова каза, ще ни залеят с тяхното ефтино месо. Оставаме на страна, нали, че ГМО. Това е въпрос, колко месо, с колко месо са ни заляли от Европейския съюз, с който също нямаме бариери пред търговията? Не е ли същото? И в същото време Европейския съюз е най-големият търговски партньор на България с над 70% дял в нашия износ. Ние сме малко и отворена икономика. Нас не интересува да имаме големи платежоспособни пазари, които където да не ни облагат стоките допълнително, така че те да стават неконкурентоспособни. Тоест ние един вид си разширяваме европейския пазар и с пазара на Канада, като продаваме и там. Чие е Крим? Крим, мисля, че няма никакъв спор в това. Затова са и санкциите към Русия. Крим си е част от Украина, без значение. И как някои се опитват да го завъртят и да оправдаят неспазването на международното право. Апропо, днес е срещата на военните министри. Ние утре с Александър Богоявленски ще говорим за купуването на новия тип изтребител за българската армия. Какво предвиждате там? Защото България, както много други европейски държави, не изпълнява ангажиментите си от срещата в Уелс, но все пак, вие какво предвиждате? Предвиждаме увеличение на средствата за отбрана и в номинално изражение, и като процент от брутния вътрешен продукт. Но интересното, за което също стана въпрос днес на среща с работодателите, е това, че ако погледнем процента от брутния вътрешен продукт, който харчим за въоръжаване, всички членове на НАТО, се оказва, че ние сме в горната половина. Тоест, ние като процент от брутния вътрешен продукт харчим много повече, отколкото държави като Германия, Италия, Холандия и още няколко държави в Европейския съюз. Така иначе обаче генерал Матис каза, бъдете така любезни да плащате за сигурността си. А ние сме на аванпоста. Имаме време да го направим това. Днес пак е една поговорка, без поделена среща с работодателите, че не можем да си позволим на голтон бакчевте пищови, така се каже. Така, и това веднага ни вкарва в темата за националистите и популистите. Вие много от нещата, дори Бойко Борисов казва, сгреших, дадох образованието на Меглена Кунева и така нататък. Гледате ли с кого бихте бил партньор? Нали, за БСП е ясно, че не предвиждате широка коалиция. Нали, това се вади извън скоби. Грешка е до толкова, доколкото... Не, кажете ми първо за БСП, широка коалиция. Бихме се правили по-добре. Не, с БСП аз не виждам нито една тема, по която ние да имаме съгласие. Окей. От тяхната програма от 100 точки имаме една единствена точка, по която сме на едно мнение, и това е развитието на капиталовия пазар. За съжаление обаче, колегите, от 14 неща, които трябва да се направят за развитието на капиталовия пазар, предлагат да се направи само едно. А ние предлагаме да се направят всички 14. Това е много важно. Говорим в това студио, ще надхвърлим времето, но кажете какво предлагате, за да не търкат хората
билетчета. Ние сме го написали с няколко изречения. Предлагаме да се изпълни стратегията за развитие на капиталовия пазар, приета в края на миналата година от всички участници в сектора, включително с участие на Комисията в финансов надзор, с Българска фондова борса. За да може тази ликвидност да разберат хората, да влезе и там. Да, първо в пенсионните фондове имаме 11 милиарда лева, от които 1 милиард е инвестиран на българския капитал в пазар и 5, 6, 7 и над 7 милиарда лева са инвестирани в чужди икономики, просто защото няма механизма, по който тези средства, български средства в нашите пенсионни фондове да бъдат инвестирани в българската икономика. Да, тоест при неработещ капитал в пазар това не може да се случи. Но една от мярките, примерно, е така много достъпна и разбираема за хората. Една от тези 14 мярки, тази не са писали колегите, писали за една не толкова съществена, но това е, например, да започне вторична търговия на държавни ценни книжа на Българска фондова борса, защото в момента, ако аз или вие искаме да си купим държавни ценни книжа, които носят около 3% доходност, при 0,5% на банките, това е 6 пъти по-висока доходност, да, отколкото парите депозирани в банката. Трябва да си купим поне за 100 000 лева и то трябва да идим при някоя банка посредник. Ако те се търгуват на Българска фондова борса, ние ще можем да си купим за 1000 лева или за 2000 лева и да тези пари да не носят доходност от 3%. И тези пари са на много по-сигурно място, защото банките са сигурни институции, стабилни институции, обаче пък от държавните ценни книжа няма по-сигурно. Нали? Трябва да фалира държавата, добре, за да изчезнат държавните ценни книжа. Утре за това ще говорим и с Петър Андронов, шефът на Сибанк. Накрая, с кого и как ще правите коалиция? Изключвам БСП, както вече казах. Мисля, че може да намерим достатъчно допирни точки с Патриотичния фронт. Вероятно и с Марешки, понеже това, което сме чули до момента, е, че той се бори за повече конкуренция и той се бори срещу монополите. Обаче, ние искаме същото. С Безлов говорихме онзи ден, той не ми каза, тъй като нямал достатъчно информация. Вие все пак, ако ще правите коалиция, имате ли представа кой стои зад него? Кой е Марешки? И Марешки е този, който всички познаваме. Аз не знам някой друг да стои зад него. Не споменавам тук десните партии, те се разцепиха на три, защото не сме сигурни какъв е техния шанс да влязат в следващия парламент. Но те също биха били потенциални партньори. С всички патриоти ли ще правите? Надяваме се с всички. Въпреки, че в тяхната група някакси част от партиите симпатизират на лявата идея, симпатизират на така, добрите отношения с Русия, за което ние също сме за, но на първо място сме членове на Европейския съюз. И като казах това за симпатиите към Русия, едва ли не нов съюз с Русия, в БСП от тези нови лица, които уж нали, нови лица навлизат в партията, отделен въпрос е, че те продължават на конгреса си, говорят на другари и другарки, и новите и старите лица. Но тези въпросните нови лица има хора, които са се изказвали против Европейския съюз, против НАТО и за Русия, което е много притеснително, защото до преди няколко месеца ми се струва, че имаше консенсус между всички партии по отношение на членство ни в Европейския съюз и в НАТО. Сега вече не сме сигурни, тъй като водачи на БСП, която претендира за властта, са се изказвали в обратна посока. Еми, ще трябва да коригират и отношението си към Тръмп. Много ви благодаря, Делян Добрев.